света. Старо си клипа е дебле с полина, дедел манеке го дечая. Дарявай, Господи,
Давайте църква. Сега те моля в името на Отца и Сина и Святия Дух. Моля те в името на Исус Христос Асула. За Златомира, Господи, да покажеш милост към нея, Господи, да покажеш огромната си любов. Ето, Господи, те я предоставят пред Тебе, Боже, пред Твоите нозе, Татко. Тя още не е влязала в къщи, но тя дойде в Господния дом, Боже. Затова те моля те да я закриеш, да я защитиш, да я пазиш, Господи, до края на живота ѝ, Господи. Винаги бъди предна, задна, странична стража, Господи. Никога не допускай болест върху това дете, Господи. Никога не допускай, Господи, лоши неща върху това дете. Нека това дете да расте в присъствието ти, Боже мой. Нека това дете да се радва на майка си, на баща си, Боже. Нека това дете, Господи, да се радва на истината, Господи. Защото ти си Бог милостив, жалостив и дълготърпелив, Боже. Моля те да я пазиш, Боже. Да я закрилеш, Господи. И никога болест да няма върху нея, Татко. Никога, Господи, защото ти каза в Словото си, аз съм пътят, истината и живота, който ме следва ще има вечен живот. Ето ни ти я предоставяме, Татко, ти да я пазиш, Боже, като зеницата на окото си, Боже, да я пазиш, да я закрилеш, Господи, и това дете да расте в църквата, Господи. Моля те в името на Исус Христос, Господи. Благослава я, Татко, да види белите коси на внуците си, Боже. Да види, Господи, как растат внуците, правнуците пред нея, Господи, в името на Исус Христос. Амин, Боже. Амин. В името на Отца и Сина и Святия Дух помазвам майката и бащата, Господи. Благославяй ги, Татко. Господи, ти каза в Словото си, Боже, който не следва ще има вечен живот. Затова те моля, Господи, ти да ги пазиш, Боже. Тази майка да бъде винаги здрава, учителна, Господи. И тази кърма, която ще даде на детето си, Боже, да бъде злег за душата и Боже. Да бъде, Господи, силна и мощна в името на Исус Христос, Господи. Моля те, Господи, пази, пази бащата, Господи. Да работи, Боже, да печели и за да може да те хвали, Боже, и величай за това. Това ли те, Господи, този баща, Господи, да работи заради децата си, да се радват в името на Исус Христос. Да се радват на внуците си, Боже. Да се радват на правнуците си, Боже. Моля те в името на Исус Христос. Закривай ги, защити ги в името на Исус. Амин. Сега, Златомира може да изправя колича да се тръгва, а пък който иска да почерпи,
Давайте се, тръгвайте, черпете. Хайде! Хайде! Нека да излезе малко тогава. Давай, може ори. Можете. Да не я забавим много, разбираш. Да, фотос. Он на гарантика, а не остана.
Са стиле, стиле, а те барулати. А че сам ти битринича, не? Хайде, гуди, мама. Лелаче, лелаче, каше, каше. Дече, гуди, хрисите и гаве. Са стиле, стиле, а те барулати, пуро. Да не са дияса. Стар са вече, не? Стар ги, не? Добре. Е, бабата раки, да. Е, парички взеха. Роди парички, да. Ото. А че, Марио? Име, да? А, да. Марио? Дече е злато. Ела за ламусо. Както лапачи си така? Ай, чачи ми така. Така. Хели, лела. Али, дали. Дали. Хелна, дик, керла, хелна. Това какъв хала, бе. Кати е чуричка! Мама, на мага бебе си че. А не, на мага бебе си че. А сте бензиене. Чуричка, бе, как са бите бензи, како? А сте бензи, съм тук, те на чуа бе тук. Окей. Къде ги беш пана? Нашите ли вас подарък? Младшо, са стели сте. Подпани са стели сте. Ай. Каякуличка, киндас ме ребебеске, ама ребебеске. Калес киндас, мюлка, салуамри. Але, тут даме помче, не ме. А че сот е да помче? Покоронина слаке. Стар, стар. Не, не, дома не боли. Браво, скалки, пътка. Ек, да че, али ла слаке. 380 лева златовски, 400 лева глас. Добре. Кай ли багаша кай манчи да? Ачо, ачо. И багаша им точи. Ачо. Ек да 50 лева. Ек да 50 лева дело. Багаша кати, дали? Не мога ли багаша вичи? Лиломна ке кушара, лилом е балане. Древните работи, коте и багаша, лакер е мило. Мари.
Ше. Na nada foi cada vez. Na nada eu vou estar aí, vou estar Declaração minha mãe, só que não tem que. Ah! Ele é o papo do centro. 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 Ele é o sitia riceza, la riceza. Ajde da se. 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 Ajde Мамо, ту нали я хрила особо кинеш? Да, с вестителата, че Бароса, Арманите, Фро, пеону кенте и дикел. Пе правону кенте и дикел. Кой нали баба си теса? Сар лител, сар какален си тестел, лител, сар лестел, са стиле си тел, тел, лески, пиеки. Си теса, той нала сар кео, кео, патра. Кео, патра. Само и кео, патра, той нас пес си теса. О, патра. А, черла, черла. Зимбили хавли. Ача, шина, залог, само че. Ти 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 ти